Боже! Але по 7 часа на време съм говорим за по-точно човек. То ще си говорим за по-точно. Как ще дора? Ще го гледа? Пред град къде? От себе 3 ще падне, не? Не. 40 лет. Графика е за 40. Значи не е много. Не е много. Ама цяло съм не е. В момента са... Да, твой трети. Наско Парашкевов. Що